ще да стигнат за доста повече обложи, като примерно градски транспорт, канализация за селата, медицинска помощ, качествена за всички. Вчера кмета на Варна любимото си видеоизявление, в което казваше данъците в Север бъдат Ами да, според неговото счетоводство така излиза наистина, защото да речем една къща в село Баня, където аз живея, моят данък ще се дигне с 1,20 на година. Това е много така, бих казала, популистко твърдение, защото той все едно изкарва, че община Несебър живеят само хора на село, с къщи под 80 квадрата. А всички знаят, че община Несебър е община на бизнес, община на ресторантьори, хотелиери, къщи за гости, магазини. Всички тези хора абсолютно и при тях данъците ще бъдат доста по-търсени. И това изкривяване всъщност на нещата е то много типично, нали? Тук да се обяснява едно сиромахомилство, нали? Ама да бабите и на дядовците на село няма да им се дигне данъка. Ще се дигне на богатите. Да. И съответно те ще са кротички и ще се седат там бабите и дядовците и ще кажат, нашия смет бързо и да не дига. Готово. Ами, искаме да му кажем, че е време да си ходи. Просто 20 години стига. Предполагам, че и той вече трябва да се умори от това и да не му се занимава. Крайно време е да остави властта и не само той, и целият общински съвет. А конкретно сега за общински съвет, какво решение да вземат общинските съветници? Аз си мисля, че те ще си отменят решение. Предполагам. Но основно за това сме дошли. Всъщност да дойдат и да си преразгледат решението. И освен това, ясно е, че този данък не е проблема. Не е проблема вдигането на данъци. Проблема е начинът, по който ще се харчат тези пари. Ние сме тук, за да кажем, че не сме доволни от начинът, по който се харчат парите в бюджета на общината.